Днес с моят приятел Георги, как ще печеля заглавието, ще снимаме един клип на Brawl Stars. Ето го, Георги. Здравейте, Brawl Stars. Вие можете да се абонирате за канала на Георги. Той само 2 абоната до 4000 и за моя Coco Airsoft. Много съм близко до 100 абоната, така че давайте лайк, subscribe. Така. Георги, давай. Чай, че си избирам герой. Аз ще бъда с този. Добре. Аз го спечелих от Brawl Pass в Free Shop. Така че, да. Ако се чудите защо ми е на 0 купи, защото го спечелих от Brawl Pass. Така. 3, 2, 1, read. Така, хора, започваме. А вие, ако искате още такива яки видеа, не забравяйте да се абонирате за двата канала. Линк ще има в края на видеото. Не за двата, всъщност за трите. Защото аз, Георги и Виктор и да. Така. Георги? Да. Добре. Чуваш ме? Така. Тук съм. Тук са двама силни. Убихме. О, не. Добре, убих я. Браво, така. Вземи ги. И сега и почвам да бегам, бате, бягай. О, не. Добре, спалнах се. О, не. Аз се спалнах. О, хилнах се поне. С гаджето. А ти как имаш двама? Това ми е близнака, той ми помага. Това е от камера TV, мен. Така не, да. Да, нещо такова. Убиха ме. Бягай. О, не. Страшно. Да. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Така, да започваме. Браво. Май ще бием тази игра. Showdown, да. Ето я тук. О, тя е на 5000. Трябва да я убием по някакъв начин. По някакъв. 5000. О, не. Добре, оцелях. Май ще я изкъртим. О, не. Тя стана още по-силна даже. О, убихме, добре. Браво, Георги. Как се казваше? Play a game натисни. Да, добре. Така, play a game. И хората започваме. Хора, вие на 26 март вторник очаквайте едно много яко видео. Пак с Георги и Вики. Няма да ви подсказвам, само ще ви кажа, че са включени нърфовете и пистолета. Ще видите скоро, когато е 26. Да, на 26 март във вторник. Това е след 3 дена. Георги, бързо. Добре. Не умираш. Още малко, нищо. Ето ти беше заобиколен, нямаш как да. Не play a game. Exit. Че си сменя. Да, и аз да си го сменя. Падна ми се супер рер, така. За мен също получи това супер рер. Да, и аз два. Ама второто беше рер само. Добре. Ще си използвам спайк с хиперчарж. Откъде имаш спайк? Хора, ето да видите. Още около... Не знам как.